Инициатори на базара за Евелина са русенски фен клуб на футболния Левски. За Blue Terror тази инициатива е поредна, в която помагат на човек в нужда. Зад гърба си вече имат 6 акции. Сега решили да помогнат и на Ива. И всичко се организира общо взето за 3 седмици. От цяла България ни пращаха предмети, за което също благодарим на абсолютно всички. И общо взето така решихме да помогнем на един човек. Стараем се да помогнем на хора в нужда, постоянно начин. При първа възможност помагаме. Защото реално понякога няма кой да помогне. Както виждате, никой не обръща внимание. Ако никой не ще заеми, трудно е просто. До момента по сметката си Евелина имаше общо 71 000 лева, като за операцията са необходими още приблизително около 60 000. След благотворителния базар, организиран от Blue Terror, се събраха близо 6 000 лева. С радост приех тяхното предложение. Много се зарадвах, че някой пак ме е забелязал и пак ще се случат нещата. За да подкрепи Евелина, на благотворителния базар дойде и рапевецът Слим. Винаги съм се чудил как наистина бих могъл да й помогна на Ивето, понеже сме приятели от, да речем, 3-4 години вече. И така изкъсо следа във Фейсбук нейната борба, както я наричат. Единственото нещо, с което така от сърце бих наистина мога да помогна въобще на хората е това да дам самия себе си. Т.е. да дойда, да подпомогна, да си включа микрофона. 2. Аз съм най-доброто снайпериско момче и пак 1, 2, 3, запомни! Снимарата е вече сам по себе си. Добре дошли на нашия импровизиран базар, да помогнем на Ива. Елате и се съберете! Десетки русенци и гости на града дариха средства на Евелина по време на базара. Искам да благодаря на всички хора, които се отзоваха да ми помогнат и на всички русенци, на всички гости на Русе, на Blue Terror Русе, на Слим, който дойде специално от София заради моя базар и на абсолютно всички благодаря ви.